вашите скапани желания. Нека съм извън този спик филм, не е изобщо моето беста. Как за човек да те зачитам, като ти държиш на така. Беде си ми на намерение, след това беде си на пара. Щом нашия успех е вашето мъчение. Живея мъжно още бая, живея мъжно още бая. Да, ще ти е мъжно още бая. Ако кажеш нещо против, ще взимаш гъби като мая. Виждам ви са малко по-сложен, защото нищо не си тая. Тия никак нема искат, жив не знае как молех са да умра. Обаче кожите си броя, още кожите си броя. И ако няма още кожи в мита, няма да се явя. Очаква твърде много от мен, аз чакам още повече от това. Кажи ми, аз докато не съм спасен, как мога да те спася? Аз съм мултипецан, това са кефи. Ние сме да cool kids, играта ви е керим, да. Говориш bullshit, ще извадя апендикса. Ивана учих и на пари, на престъпления. Страда сутрин бая, колкото за седмица. Преди живея в лъжи, нямам вина, че ти са бедни. Съкма дик, тя има нужди, които ти не можеш да задоволиш. Това са нужни моите песни, за да я успокоиш. Да научих на лъжи, на мега схеми. Да, не ти показвам твоя сосед, ти показвам твоя душанин. Всеки се обяснява с кой вирго си прави компания. Аз просто отразявам вашите скапани желания. Let's go.